Stoneheart Premier by Luximo, Висшата лига на строителите, представя Окинава Бутик Резиденс от Тасков и Стоянов. Аз съм Никола Стоянов и днес ще ви покажа нашата луксозна нова сграда на Симеоновско шосе, която вече е напълно завършена и притежава акт 16 от юли 2025 година. Намираме се на столичния булевард Симеоновско шосе в съседство с обновения търговски център Фантастико, който е един от най-големите магазини от тази реномирана верига. В непосредствена близост и на пешеходно разстояние са магазините на Kaufland, Мартинели, бъдеща метростанция на 3 минути пеша, както и университетите на Студентски град. Големите търговски центрове Paradise Center и Ring Mall са на около 10 минути с автомобил. Транспортната свързаност на района е безупречна. Широкият и бърз булевард Симеоновско шосе ви отвежда за броени минути до центъра на столицата, както и до околовръстен път. Веднага ви казвам, че тук разполагаме към момента с ограничен брой свободни апартаменти за продажба, като са ни останали най-хубавите жилища в проекта. При това разполагаме както с имоти по БДС, така и с напълно завършени, луксозно обзаведени, готови за нанасене веднага апартаменти. Окинава Бутик е мултифункционална сграда и освен жилищна секция разполага с бизнес център, където са налични 15 офиса под наем, в това число и цели етажи. А на партера сме разположили малък шопинг център с 5 търговски помещения, магазина, които се предлагат за продажба или под наем. Това е поредната сграда от елитната линия Бутик Резиденс на нашата строително-инвестиционна компания Тасков и Стоянов, която вече е с над 21 години история и повече от 35 успешно завършени проекта в София и цялата страна. Проектирахме Окинава с основна цел грижа за здравето и добрата кондиция на обитателите чрез осигуряване на хармонична и здравословна жилищна среда. Окинава е първата в България, изградена според принципите на Healthy Building Concept и олицетворява нашата визия за хуманните сгради на бъдещето. Сред удобствата и технологичните решения, вложени в сградата, се открояват още японска дзен градина и алей за разходка с пейки, спортна площадка с фитнес уреди на открито, вентилируема фасада ламинам и алуминиева дограма алумил, строен стъклопакет, първокласни асансьори от Шиндлер, дизайнерски общи части с настилки от естествен камък, жилища с влагорегулиращи стени, с дишаща варова мазилка Climalite, централна система за филтрирана питейна вода, шумоизолирани двойни стени между отделните апартаменти, подово отопление с опция за избор на източника, индивидуална система за климатизация на всяко жилище. Аз съм Никола Стоянов от Тасков и Стоянов и днес ви показах най-новата ни завършена с акт 16 сграда Окинава Бутик, където все още разполагаме с ограничен брой от най-хубавите ни апартаменти, 3 магазина за продажба или под наем, както и с офиси под наем, в това число цели етажи. За допълнителна информация може да погледнете на сайта www.okinava.bg, да се свържете с нас на указаните телефони или да посетите нашия офис в София на булевард Черни връх 51Г, където с моите колеги ще ви разкажем още за тази луксозна нова сграда и ще ви представим свободните имоти в нея. Ще се радваме да станем съседи в Окинава.